Айде да ходим напред сега. Айде. Честит рожден ден на теб! Честит рожден ден на теб! Честит рожден ден, скъпа Лори! Честит рожден ден на теб! Какво е това, мамо? Лисицата се гуска, бе. Лисица! Как ти вика, тате, аз сама ще се събудя. Така ли? Тати, добре. Честит рожден ден, тати. Я отворете сега. Много те обичам. Отворете тортата да я видиме. Каква е тортата? Опа, миличкото ми детенце. Това е тортата. На кой? Опа, чакай. Стига, мятата. Тя падна без скъпо. Лорчето падна. Дай ми ръчичка, мама. Какво направи кака? Хубав? Гръбчето, даже си облечено лорчето. Хубаво си е тя, с хубава блузка. Айде, дай да видим тортата, тати. Ето сме. Къде е тортичката? Лорче, вижда ли се тортата, мамо? А? Мамо, не трябва така. Ето така ли? Ох, Какво бе? дърпате ме, айде. Кой те да... Това е на сиво. На живо, да? Не, на сиво. На сиво. Айде. Не се вижда. Как така не се вижда? И тя е опакована сигурно. А какво има вътре на тортата? Тати, ела да видим какво има. Ходи, стига. Какво има, Лорче? Какво ще кажеш? Благодаря. Има си минимал. Има си минималса. Ами защо не се вижда, Лорче? Не знам. Има отгоре нещо ли? Какво има? Камерата ти да не е с Не. капак. Не. Капак. Е, така вижда ли се, мам? Не е като... Ето тук. Не е кафяво. Кафява. Абе, кафя. Абе, капакът ти е сигурно. Ето. Така вече се вижда. Така ли се вижда, мам? Да. Добре. Ето сега. Айде. Айде. Чакайте вече. Айде, гушкай, тати. Как се изцапах. Не, бе. Гушни ме. Бебенце, как сме снимали наобратно ли, мам? Вика сиво. На колко години става моето дете? На 5. На 5? Аз съм 5. Ти не си на 5, ти си на колко? 5. Да. Айде да ходиме да се обличаме. Къде ще ходиме сега? Къде ще ходиме, мам? На градинка? Айде. Габи, кака на колко години става? 5. На 5. Какво, тати? Голямата ми фея щеше да падне, нали, мам? Да. Къде отиваме сега? На градинка да празнуваме, нали? Да. С всичките приятели. Покажи на колко ставаш. Покажи. 5. Добре, че Лори премести камерата да се види хубавата торта. Айде, продължаваме днеска с видеята. Нали, Габче? Да. Ще ходиме на рожден ден на детски кът. Кажи детски кът. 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 Мики Маус. Ма. Да. Ма. Какво, мам? Я. И ти да ходиш? Да. Добре. Лорче, твоите всички приятели ще дойдат там. Да? Айде, кажи до скоро. Скоро. Така. Много и се спи.